Завръщания в родината. Завръщания с усмивки и радост. Посрещания с възторг. С обич. Както се полага на победителки. От 1980 година насам, след всяко голямо първенство по художествена гимнастика, картината на аерогара София е една и съща. Впрочем, не. С всяко поредно първенство, палитрата на възхищението се обогатява. Както се увеличава стойността на поредния успех. Амстердам 80-та, Мюнхен 81-та, Ставангер 82-та, Белград и Страсбург 83-та, Виена 84-та, Валедолит 85-та. Седем първенства от световен и европейски мащаб. Седем триумфа. Че всички суперлативи са изказани за българската художествена гимнастика като цяло и за всяка една от нейните звезди, която на едно или друго състезание бе наричана кралица. Първата от тях, пионерката в новото златно поколение на България, Илияна Раева, абсолютна европейска шампионка за 1980 година. Съчетание бе едно от последните в състезателната програма на именитата ни шампионка. Европейски шампионат Виена 84-та. Последното състезание на Анелия Раленкова. Великата актриса между състезателките по художествена гимнастика. Изпълненията ѝ се възприемаха повече с душата, отколкото с ума.
Последното явяване на Анелия пред голямата публика. Тя се раздели със състезателния подиум като абсолютна световна и двукратна европейска шампионка. На световното първенство в Страсбург 83-та, треньорката Нешка Робева започна най-убедителното предизвикателство към догмите на художествената гимнастика. Пристъпи границите на спорта и навлезе в територията на изкуството. Ето един от шедьоврите, които донесоха абсолютната титла на Диляна Георгиева. Девет участнички, девет световни шампионки в Страсбург. Изглеждаше недостижим рекорд. Недостижим само в продължение на две години, защото Валедолит 85-та заличи старите представи за триумф. Публиката в старинния испански град ще наречем публика, мечта. Ето и развръзката на състезанието за индивидуалната корона. Пянка ще наследи двете чудовищно силни гимнастички на недостижимата българска школа. Четем днес в пресата. Това е сигурно. А кое място ще заеме в многобоя, зависи от последното изпълнение с лента.
Лили Игнатова, носителка на световната купа за 1983 година. Единствената българка, неизменна участничка и в 7-те триумфа. Решаващо изпълнение за световната шампионка Диляна Георгиева. Без да се свини съдийската бригада, може да даде максимална оценка за Диляна и за това съчетание. Диляна може да бъде догонена при минимална оценка 9,95, но не може да бъде задмината. Масаж. Какво си мислите в тези моменти? Питат ги често. За толкова лични неща, отговарят. Но най-вече за състезанието утре. Това не е моментът на великата радост, както обикновено си мислим. Радостта идва по-късно, след дни, у дома. Но не считайте, че победите идват даром. Вижте конкурентките. Откритията на световното първенство бе 15-годишната дебютантка Марина Лобач, Съветски съюз. Талант и перспективност, твърдят всички. Българките бяха прими и в последния ден. Шампионата за разпределение на медалите на отделните уриги.
следния ден Диляна Георгиева спечели 3 златни медала. Лили Игнатова 2, а дебютантката Бянка Панова стана световна шампионка на лента. Галина Белоглазова, Съветски съюз. Още едно от големите имена в световната художествена гимнастика през последните години. Щастливката от Ванкувър, Канада, която носи титлата първа олимпийска шампионка по художествена гимнастика. Германска демократична република. Най-после с медал от световно първенство, след толкова години устрем към върховете. Мария, последното послание на Лили към публиката, която я обича. Двукратната световна шампионка. Съвременното темпо на развитие на този спорт, постижението ѝ е равносилно на подвиг. Това е самото съвършенство на света, писаха френските журналисти след Страсбург. Българките играят гимнастика на 2000-та година, добавиха испанските им колеги. Последният акорд – ансамблите. До Валедолит българските и съветските гимнастички имаха по 4 победи на световни първенства. В Испания българките спечелиха петата си титла. Ансамблите на Съветския съюз и Корейската народно-демократична република поделиха сребърните медали. Играят съветските девойки.
Новаторство, динамика и точност в съчетанието на корейките. Олимпийското признание на този спорт даде мощен тласък за развитието му в десетки страни по света. Български момичета. Шест като една в продължение на 3 минути. Шест като една в продължение на месеци и години, за да дойде уникалният миг на сливането в едно. Играят Светла Чубанова, Виктория Димитрова, Паулина Кръстева, Мария Минчева, Красимира Божилова и Лидия Бочева. Или за изпълнение. Този връх е напълно заслужен. Този връх е последната штриха в огромната радост, която ни донесоха нашите момичета в Валядолид. Мария, правите един много ефектен трик в съчетанието, който просто свива сърцата на всички. Това изхвърляне на обръчите с крак. Колко пъти го правите на тренировка? По много пъти, 50 сполучливи имам по план, но когато не става и по повече. И за мен това беше първото голямо състезание и още не мога да проумея, че съм участвала на такова състезание от такъв мащаб. Преди Валядолид казахте, че много се страхувате. Като резервна състезателка в Виена ви е било страшно много страх. А сега, от килима? Сега играх без излишно напрежение, може би защото до мене бяха Диляна и Лили и другарката Робия, които ми вдъхваха вяра и спокойствие. Не съм изпитах едно удовлетворение от себе си, че успях да се представя така, както исках да се представя. А кой от медалите ви е най-скъп? Всички медали са ми скъпи. Може би много се радвах на двата златни, които разделих с Диляна, просто защото наистина е много хубаво да бъдеш на върха и то с съотборничка. Можете ли да кажете, че познавате това чувство, удовлетворението, човешкото удовлетворение в пълната му сила сега? Да, мое, определено. Особено след това състезание. След Страсбург не можех да го кажа, защото някакси не осъзнавах колко е важно и колко е отговорно всичко, което сме постигнали. Но сега определено мога да кажа, че съм удовлетворена. В Валядолид казахте, че това е най-трудното състезание в живота ви, а всяка трудна победа прави човека по-зрял. Усещате ли промяна в себе си? Еми, поне за сега не мога много да усетя. А очаквахте ли да ви посрещнат? Така ви всъщност все още не сте видяли какво ви чака навън? Очаквахме, но сега ще видя дали е надминало очакванията ни всичко. Коя е най-добрата оценка, която чухте за себе си по време и след първенството? Думите, с които ме посрещна другарката Робова, след като изиграх последното съчетание в многобоя, право моите момиче издържа. Нешка Робева. Преди години, когато беше гимнастичка, за нея казваха: Нешка няма грешка. Казват го за нея и сега. Като треньорка, тя разкри нови хоризонти за художествената гимнастика.
Обогати съдържанието й с удивителното си творческо присъствие. Искам да им кажа, че без никакъв фалш, без никаква престореност, през цялото време мислехме именно за тях, за нашите приятели, за нашите сънародници. И всяко момиче, когато завършваше композицията си, идваше при мен и казваше: другарко, щастливи сме, че те ни гледат сега и виждат как играем, пък съдиите да вдигат каквито оценки искат. Кога ще забравите Нешка Робева? Никога. Никога няма да я забравя. Тя ми е дала толкова много, че просто си задавам въпроса какво ще не ми е дала. Тези момичета народът ни нарича златни не само заради медалите, които носят. Нарича ги златни заради силата на духа, с която дават пример. Заради красотата, с която заразяват. Заради радостта, с която даряват всички българи.